Airbox. Ама аз искам да ти питам нещо. Питай да. Утре ще ходя при Билянка в новия салон при нашата брачетка на ногти. Ма занимай, прави си какво си искаш. Кажи един цвят, какво да си сложа? Ма не ме занимай, какво ще слаги. Стига да кажи ми един цвят, искам да ми кажеш един цвят. Гледам бокс. Един цвят ми кажи, ще остана на мира. Още има, прави какво ще слаги и какво щеш. Добре, само един Ти цвят. си го носиш. Кажи ми един цвят, само да знам какво да си сложа. Добре, червен има остави. Какво? Червено? Ти добре ли сега да не съм проститутка, червено слагам? Кажи някакъв цвят. Нали ти казах? Това е цвят. Не, аз не съм проститутка, червено няма да слагам на ногтите. Нещо друго ми кажи. Добре, зелено. Абе ти добре ли си зелено? Аз не съм жаба, слагам зелено. Зелено си слагам ти. Нещо добре ли си? Кажи ми един цвят, бе човек. Един цвят ми кажи. Кай ти казах? Не искам да ми кажеш един цвят. Добре, розово. Розово. Аз да не съм бебе си слагам розово. Това са някакви... Кажи ми един цвят. Казах ти бе, още има на мира, казах ти. Не, ще ми кажеш един цвят и тогава ще остана на мира. Оранжев. Оранжево. Да. Оранжево. Аз не съм дърво с портокали, оранжево ще слагам. Стига да е един цвят, само да накарах да ми кажеш, ти нищо не искаш да ми кажеш. 13 ти казах вече, няма занимай с 13 цвята. Един цвят само ти казах да ми кажеш, само един цвят, ти нищо не искаш да ми кажеш. Утре какво ще кажеш да ми направи? Бял. Какво? Бял ли? Аз не съм умрял слагам бял. Добре, айде, един цвят само да накарам да ми кажеш, ти нищо ще ми кажеш. Не сериозно, дайде! Маха се. Моето по носа. Един цвят. Аз казах 17 цвята, тя един не могла да си каре. 16 цвята ми е казал. Един цвят да помоля, нищо не ми каза.